вчера коментирах този въпрос, че тези хора сметнах, че понеже е изключително непрофесионално е изказването, изключително неподготвено, не знам какви са им там хората, с които работят, но коментирах въпроса като че ли живеят в Сибир, но днеска с тия изцепки тип Венсеремус смятам, че може би са за Куба или са живели в Куба тия хора. Естествено е, че ги боли. Неприятно е. Те бяха без работа, хора, без да коментирам и да казвам кои, нашите съграждани сами се сетат. Бяха без работа, имаха известно време, партията любима им намери работа в ВМЗ. Криеха се зад широкия гръб зад изпълнителния директор. Така е добре. Но когато стане въпрос за работа или пък когато вече не са в борда на директорите на ВМЗ, криво е, знам, че ги боли, неприятно е, но и аз да ви кажа, сигурно и аз, ако не съм кмет, че ми е криво един месец, обаче не е свършил живота. Птичките продължават да пеят, слънцето продължава да изгрява, да залязва, така че нека да, го приемат това по-философски. Корекция има ли? Колко? Така. До момента, община Сопот. Нямаме корекция до момента. Само? До момента нямаме корекция. Имаме предложения. Имаме предложение за 10% финансова корекция. След това предложение за 5% финансова корекция. Ние бяхме на разговор в Министерството, извикане. Вече сме по новата процедура. Там коментирахме и тези 2-3 неща, които те предложиха, че са като проблемни. И се изясни в Министерството на околната среда и водите, че тази процедура, първо, комисията, която е работила по процедурата, е изцяло от експерти от Агенцията за обществените поръчки. Изцяло, външни хора. За да е пълно прозрачна и изрядна и перфектна. Говорите за втория етап от водопровода. Говоря за втория етап. Подмяна на водопровода. Второ. Първо беше съгласувана цялата процедура в Агенцията за обществени поръчки. Тя беше разгледана, върната при нас за доработка. Имаше едно-две изисквания, които ние ги променихме и ги откоригирахме. След това комисията направи процедурата. Имаше обжалване от фирми, които са загубили. Процедурата замина в КЗК, Комисията за защита на конкуренцията. Там след няколко месеца разглеждане подробно на цялата процедура заявиха, че комисията в община Сопот е работила перфектно. Ново обжалване имаше от фирми, които са загубили. Отиде във Върховен административен съд. Решението на ВАС е следното. Комисията в община Сопот е работила перфектно. От тук нататък ние няма защо да имаме финансова корекция. Само че начина по който се слагат финансови корекции е много неясен и неуреден в България. Това, което знам, че всичките 17 общини, които работим, са с корекции. И ако бъдем без корекция, ще бъдем само ние без корекция. Това го очаквам. Ние да сме единствената община без финансова корекция заради всичките тези прозрачни неща, които ви изредих.